нещо ти падна, бе. На мен ли? Да. What? Щеката ли е, брато? Фак, моля се спусна тук. Запомни ли къде? Да, Малко под лифта. Виж на кой стълб? На... Това е 11. Втория. На 9. Окей, thank you. От тук може да се спусна, а? Ще можем ще се включим в една писта. Ама първо ще фъснем и тогава ще... Махай крака, програмист. Тук отстрани ще фъснем. Чакай, дойде. Обръгни се назад, Димо, просто. Много съм прост. Аз на лево. Дори не разбрах, че ми падна щеката, разбираш. Ляво! Чакай. Ляво, Джони. Ляво! Давам ги, тате. Тя добре ли си? Добре ли си? Ето го бати. Вито! Чувствайте си като искате със Стоянчо, ни караме след вас. Чакаме си долу, нали? Чакай да спрем. Чакай. Ще спираме. Изпуснах си щек. Ама аз трябва да слезна там до това. Да, бе, чакай, бе, ще слезем, бе, човек. Къде е? Тия що го спреха това? Дай огънче. На първия кове, да знаеш. Преди него. Ще слезем ли? Слизайте с Вито. Аз ще слеза Джони надолу. Дай огън, програмист. Чекай. И изчакаме долу пак, нали? Да. Добре. Ти с нас да се учиш сега. Много ясно. Като съм си изпуснал щеката. Джони, искаш ли да тръгнем с тях под лифта, или? Това газоли ни после може да се вържи. Ама е такъв снега, няма писта. Те отдолу пускаме бая под лифта. Ще тръгнем ли всички заедно или с тебе да минем по пистата? Кое избираш? Под лифта или по пистата? Айде с тях тръгвай, идвай към нас тогава. Ама трябва баш под лифта, че там е огазено. Караме, там е като пистичка. И после слушай, къде е... Джони, на пети караме, нали знаеш? Карайте по мен и идеал, че като вземеш теката ще пресечем, така и ще се вържим на пистата. Давай! Ей, пияна работа, ей! Значи то бива, ама как караме в пудрев, защото е мекс не бива и пиша трябва. Значи след малко те качвам на паничката и те качвам горе там и почиваш. Тук ако си назад не мога да завиваш, трябва да си леко приклекна тук. Айде. Чакай малко. Искаш вари си мечтай, като си чакаме на писта. Къде е? Чакай, тръгваме заедно. Стой. Ще идем заедно, бе. Дай на програма. Не. Аз ще карам после, човек. Ще стана извънземен, почна така заливам полицаите и ще да стане лошо. Само го спира полицията и само катал с кафето му го лисна. Не, направо егер нещо. Той има ли ски патрул тук? Кой искаш? Какой бе? Абе, то тук има ли... Само излива бирата в краката и вика, те е възпописи. Да, бира. Тук има ли ски патрул, бе? Не мога да няма. Миналата година имаш. Чакай, Стоянчо да си изпуши цигарата. Сега тръгваме ли? Бе, брат, аз се светнах, бе. Това е за водата, бе. Да си останем за после малко или да ги дърпаме? Дърпай. Въобще не разбрах, че ми падна щеката. Уж ги обвръзвам, завръзвам. Ще разбереш щеката, ще разбереш. Ще я разбере тук горе, аз ще знам къде е паднал. И ако не беха викнали. Тук, значи това е 11-ти, 10-ти на 9 стълб. На 9 стълб, има номера на стълбовете, 9 стълб. Оня стълб там, дето се вижда първия. Не. Преди е този стълб. Това е, защото на Добрини ще им се смеех на тия деца си изпускали щеките. Чакай, брат.
Много е добре. Дими, тук леки завойчета, че е по-тясно, хубави завойчета. Няма да се засилваш. Караме лекичко да намерим щеката, това е целта. Караме между лифта, така че заобикаляме. Да намерим стеката на програмист. Да, отиваме да вземем щеката. Ето, вече твърде. Да, защото се изпуснах. Има за една дръпчица. И после как трябва да се качим? После ще пресечем, ето се качваме пак с лифта. Много леко, момчета, искам. Айде, видим кой ще намери щеката. Оп! Оп, Джони. Програмистът лек. Чакай. Добре ли си? Добре ли си? Виж сега, на пъти караме. Така. И на завойчета. На къси завойчета. На къси завойчета. Не съм за тука, брат. По-диагонално завиваш. Защото прекарваш завоя и се примяташ. Много ги напускаш нагоре, бе, човек. Къде ти сочат върховете нагоре? Не, фъргай го това на една. Ето ти щек.